Здравейте, аз съм Светослав от фирма PC Life, а това е моята колежка Виктория. Днес ще направим видео ревю на баркодчета Zebra 9308. Да видим какво има в кутията. Баркод скенерът пристига с кабел, който е USB. Кратко ръководство с опътване как може да се използва. Стандартни настройки, които може да приложим към баркод скенера. Това може да се разгледа по-късно. Нека да видим самия скенер, който е най-интересната част. Zebra DS9308 е компактен баркод скенер, който може да се сложи на всякакво работно място. Може да сканира под различен ъгъл, който от самата стойка се натиска. Баркод скенера може да чете 1D и 2D баркоди. Самия скенер работи много бързо, може да чете от телефон, от хартиени носители, от намачкани опаковки. Също така е много силен с замърсени баркоди и се справя с всякакви трудни задачи. Самото свързване на баркод скенера може да бъде през USB или през RS232 комуникация. Вече този модел разполага и с новата технология на Zebra, която е PRZM интелигентна технология, която подобрява фокуса и бързината на работа. Модела може да направи до 100 сканирания в секунда. Поддържа четенето на мобилни баркоди, на ID карти, купони и ваучери. Това е супер лесно. Вземаме кабела, вземаме буксата, чуваме щракане и вече е готов за работа, като светни зеления индикатор. Баркод скенер може да работи с Windows операционна система, Linux също така. И нека да започнем най-интересната част, сканирането на всякакви баркоди, които ще проверим как работи DS9308. Нека започнем с малък QR код, който е върху друг баркод скенер на Zebra. По принцип тези малките баркоди са доста трудни за разчитане от по-стари модели или от някакъв нисък клас. И нека да видим. Работи много бързо, без да се замисля и се справя чудесно. Сега ще пробваме с опаковка от iPhone с 1D линейни. Да видим как се справя. Гледайте какво прави. Нека да видим на асистентката. Направя симфония. Нека да пробваме с 1D баркод, който е върху лагата коса. Пробвай. Така. С друг малък баркод. Изобщо не се замисля. Така, опаковка от часовник, който има различни QR кодове. Нека да видим, то ще е сложен. Давай. Пробвай го този. Браво. Така. Сега ще пробваме с друг баркод, който е върху намачкана опаковка, който е доста труден за разчитане. Да видим. Дори и под ъгъл баркод скенер успява да разчете намачкания баркод. Сега ще пробваме с джамбо пластилини. Заповядай. Супер. Малък QR код върху опаковка. Под ъгъл, която се вижда частично в случая. Много чете, пак под ъгъл 1D. И финално
баркод, който е върху лъскова опаковка. Както виждате, няма баркод, който да го затрудни. След проведените тестове, първите им впечатления са, че самия скенер работи много бързо и сканира много точно. Дизайнът му е компактен, елегантен, подходящ за всякакъв вид обект. Дали ще е хранителен магазин, аптека, заведение или логистичен център. Може да сканира всякакви видови баркоди, може да сканира от телефон. Беше ревюто на Zebra DS9308, надежно, бързо и стилно решение за всеки бизнес и за всеки, който държи на ефективност при сканирането. Ако искате да научите повече, посетете нашия сайт pclife.bg или линкът в описанието. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, коментирайте и се абонирайте за нашия канал. До следващия път!